Свети лъскав пентакоп, гони милион, а очите и помпон с кафя по светлото, банката милион, всеки ден. И какво става, хора? Аз съм Ватко 00. Аз съм в Пипи България. Ще правя клипче, ще ходя на Пипи и накрая на клипчето ще направя една изненада. Абе ще видите накрая на клипчето. Идеха на Пипи, ай. Пак ще да ги мерим за видео. С айна сцепчето. Опа, ще да ги мерим. Майка му да. И да скача направо дуката. Ай. Малко ми лаги с 13 FPS, ама... Дай. Какво тако? Скачаме, ама за фъна скачаме, ще ги бием. Моли, надолу се бият, ама ми лаги малко... Нещо. Дай, къде да има? Що мръсник? Отвори! Аре, ти мачка се. Абе, мъшо. Не си, че ми отвори, бе. Тасник. Не се доверя така. Просто не се доверя така. Майко. Айта ми взехме. Бегаме. Джустик. И... Майко. О, хората става доста голямо PvP. И то сервера фул. Какво искаш? Не става PvP. То ще му бие. Бахто. Комбо ми извърте, човек. Още нямам китовете. Добре. Това ми е хобището. Ето гледате как би трябвало. Ще го показвам там се правят почнати. Това е като един нормален хом. На спаун става мелето в принцип. За на енда тия глупости не съм си бил. На недера само правя много силно с хората. Това ще му убия. Лаги, то в момента сервера почти фул. Е нормално. Еле бе, умри. Не ще мреш, твоето много мръсна. Какво биеш, бе? За коняк. Това се наместим. Аре. Почваме. Кой е това? Арубу. Аре бе. О, копеленце. Моята не уби. Ай, ще му биеш. Те имат просто неща са като му би. Да, хора, тъмбуката не е баш напълно. Трябва да ме събра легове. 2 лега ме ще ми трябва. Ето тъмбуката, по-ще покажа. Не съм събрал баш нужните материали, но ще се опитам да ги събера тук тия дни. Абе, ще видите после на края на клипа. Ще ви покажа това тъмбуката. Искам да ви благодаря за тия 510 абоната. Но ви благодаря, наистина не мислих, че стигна до тук, но за ваша помощ стигнем до където. И да ги бием. Или те надо ни пукат. И да, както казах, много мерси. Яре. Точно му дари, иначе така. И да, аре. А тук. О, не. Мамко. Ребе. И ако ми чуете клавиатурата, да, ще съжалявам какво да гледам. И ще му направя. Мани, тук му завъртях. Мани, шуме. Мани. И назад. Мамка му.
Как ще да, Ваня? Ма, то е към видео. Опа. Чай се да не си намали малко чонко е това. Така. Да не ми лаги. Да, звука ми бъднат пак. Да се прави. Меч! Останава! Взех го, супер. Скача направо. Това ще направим супер. Арева! Умри бе! Умре! То пак то бе! Майка му не бе на то бе! Как се казва, има се... Праве! Какъв е това са? И прото едно не мога го килна. Как не мога... са. Сега ще го килнем. Няма ли вече айти? Няма къде не. Имам. Наградник. Къде наградник? Не толкова трябва. Айде бе, наградник. Айде. Сега ще му кинем. Сега ще ти хвали. Първо загряваме, какво да кажа. Айде. Да скачаме от дупката. Това видях аз. Тук ме някакво нека бяга. И мисля, че може да се мътна сайта. Айде ми. Брах, тях те брах, дечето. Мъмка му. Какъв то? Бица то. Той почне километър човек. Убихме го. Мани хора. Ето ако му убие. Ще рейджи. Не! Фак. Тук му убие. Мамо е. Младко. Това му уби какъв хак ти бе. Школ. Дай сега ще скърта бе. Аз ще му правя 4. Да. Тук съм. Айде, скачам. Са. На той ми зайте мите мале. Окей бе. Как съм, какво направя? Хората вижте как направо цепим рака. Ето хората вижте как направо цепим рака. Гони. Я ще ми... Ето да ме би. Тука. Бай! Какво направи то? Ще ме приятел. Такъв е другяк. Хора, този клип няма да е много дълъг, защото няма много айтеми вече. Потия няма. И ще вотнем пред вас, тук ще отворим един кейп. Такъв. Няма да това, легенда ми ще роня. Това е фия, деца вот, защото пари за Майнкрафт не дам. Кото са бе. Стизи, бързо. Дело, спачкам. Днеска делото ми вика да си махна кликовете, защото ще го кина. Той беше с сауна. Не помня да беше. Ето, ще ми тъжа качето ма гони. И това е за Exorcist и питал. Ламерче малко глупаво.
Дето пика на майка му зъбите. А то тука... О, убих го. Браво на мен. Бей. Кажи годен към нещо. Вижка ти майчи. Ще ме бията. Да. Сега ще ме ги мелим. И очаквайте сега една томболка в Енергод PvP. Ма това ще го кажа в Енергода ще има сега още един клип. Абе ще видите. Ще мислите как каналчето. И след също. И тук сме след кратка пауза, да. Влезахме в стаята, скочих на диелото. Той ме уби. И да, убива. Само. Кученце, като малко кученце ме уби. Убива, какво да кажа. Заправо му пресна. Но стана малко на другото. Исках сега скочихме. Да го кивнем. Не мога да кивнем, да ама... Нафиг ще да го пресна. Даже вика, изключи си кликовете, ако обичаш. И аз ако не обичам и той не ми изключи. Да влезе, сходи ли си, бе? Такъв, то е някакъв рандом с ръчичка. Ми наби сума си. Пах, ти дейми ми наби то. Маскаса. Ти бе долу. Аре пък ти паде долу. Ти лаги или не ми лаги. Нека му. Се дразна така. Нека му бия. Ако имам да ма се скочат да ма се... Скочим още малко, докато ми сложиш тайна сетовете и приключваме. Много! Аресът, мъчи. Оставям го тук. Не, ето. Да, бай. Не ходим да ги мерим. Тук само се обиждат и са... мисля дяко. И да, ако може да съберем 600 сълва, тук да съм ютубър, ще съм много благодарен. Но ако може да съм... Мисля, че трябва. Ако не можем, не можем. Ако можем, можем. Ей, ту пак ще му би. Ще връзка. Не! Какъв е то? Какво беше това? Държа. Да. Да. Праве. Айде. Ей са. Колко ярки скачват. Искам да убия някой, не ми върви днеска нещо много, като гледам това, ако ма ще го пръсна. Не ми върви, не знам защо не ми върви. Вървеше ми до сутринта, но ще ми нещо и така. И сега толкова му бие, ако му удари. Не! Дръзна се. Не ви, пиката малка да е. Какво му удар тук? Хора ми даже бе последно PvP, защото май вече нямам сетове. Беден съм, нека ако искате ми да даде сетове, моля. Айде на сетове не отказвам. С удоволствие приемам. Приемам.
Виктор Гейминг. Виктор скача до парата. Сега ще отидем къде и какво става? Ето е прибях. Аз сега тук... Ето тук сминавам. Ето са. Къвто? Бегайте, бе! Какво ста тук? Заобиколен съм педали. Бах, това казах, че там. Сега ще му бия Зора за педалчето. Или това педалче. Май Зора ще бъде. Той е Зора за... Ако отскочи, аз сега да усеча го пръстно и да се... Къв беше ловици Зора си, къв беше? Подмина. То фулка с 2 лега. Мали... Ще ни разката играта. Няма повече се той. Поправя. Няма повече се той. Ще търсим. Ако не... Скайно пътям. За пипито. Ще направим един кожен наградник. Хора така вижте, като нямаме айранки. Вижте до какво стигна. Правим кожни наградници. Хората приемат пипи. И ще го спирам този клип. И ще отиваме направо към хома и ви показвам после томбулката. Направо тук да ги бием малко. Мани, хора! Да, хора, направо ще приемем към томбулката. Това е томбулата. Значи, то да ви кажа само, тук трябва да има 2 лега, тук трябва да има още нещо, не съм го мислил още какво е. Значи това е фул сет. Меча още нямам, беше такова меч. Ще трябва да намерим меч. Фул каска трябва да намерим. Ще търсим някакси. Ако не, ще дам... трябва да се намерим фул каска. И фул меч и 2 лега, но ще намерим, спокойно. И да, хора, тук трябва да сложим още неща, тук 2 лега трябва да има. Хора, това е томбулката, за да се запишете. Трябва да се абонирате, да харесате клипа и да се запишете запис и къде бабко 00. И да, томбулката ще тегла със сигурност една седмица. Ще преценя кога на 540 съба. Ако не сме ги събрали тия 540 съба до една седмица, направо тега томбата, няма какво занимавам. И аз се старая тук до тия 2-3 дена да събера тия неща тук необходимите за томбулката. И да, хора, надявам се ви харесва клипа. Ако е така, се абонирайте, харесайте, коментирайте. И да, не забравяйте да запишете за томбулката. И да, чао!